Иван Иванов от спортен клуб по джудо Недю Ранчев спечели бронзов медал на Държавното първенство по джудо. Надпреварата бе за юноши и девойки старша възраст и се проведе в столичната зала Универсиада. В шампионата участваха рекорден брой състезатели и конкуренцията бе голяма. При девойките в отделни категории си премериха по 25 състезателки, а при юношите до 45 участници. Иван Иванов изигра в категория 90 кг, 5 срещи и допусна само една загуба, но не успя да стигне до спора за шампионската титла. Следващия турнир, на който ще вземат участие състезателите на спортен клуб Недю Ранчев, ще се проведе на 18 февруари.